maestro. No, башка кручится, да. Тяните, тяните, ну, не, вентилятами, там у него гумочка-то. Те слагать эти дебели и тверди. Не запаливай и лязу. Запаливай, излези. Опиши ни пораженията тук, кажи какво разбираш. Че тая стена, вратата, прозорец, тая стена цялата. Страшно ли гръмна? Ем, страшно. Като снаряд ли беше? Да. Ето и шуше. Пачки, пачки. Какво се случи? Ми нищо, ние бяхме тук отзад с съпруга ми. Подварях прясно мляко и изведнъж гръмна и излязахме, то гореше. И това беше. Страшно ли? Пожарната, страшно, да. Добре, че ни гръмна бутилката. Лошо ще да стане. И няма жертви, няма ранени хора, най-важното. Всичко друго ще се направи. Няма ранени хора. Първо се чу гръм въобще? Не, изведнъж гръм, да. Изведнъж. Изведнъж голям гръм. И това беше. Почнахме да хвърляме вода, тук варелите бяха пълни, докато дойде пожарната и казаха, че много добре сме направили, че сме хвърляли вода. Защото отдела хвърлихме и не става. И така.